Тъта ми едно да имат готовност. Никол в Спарта Пазарджик, Падаре в Белица. Следваща среща категория 30. Котов, Кодо, Кампиш, Мишов, Войди, спортове, Панагюри ще среща Валимия за трето място категория 30. Следваща среща на татами 3 категория 34. Добре, Спарта, Христов, Шум, финал в категория 34. Победител Йорданов, Спарта, Пазарджик. Победител Иванов Ставен. Да излизат Емиколов, Спарта, Пазарджик, Падарев, Белица. Да имат готовност Метев Джудулав, Плешенков, Комета Резан. Николай Николов, Спарта, тъта ми едно. Ниази Падарев, Белица. Победител и шампион в категория плюс 60 Тенев Шум.